Денят започва точно в 7. Гледайте! В годината на COVID-19, равносметката на министър Костадин Ангелов. Големите герои от първата линия. Доктор Юзлем Кобакова и доктор Мария Монева. Годината в цифри, анализът на експертите. Кои проблеми най-често срещат потребителите по време на празници и как да ги решават? 18 пъти на върха. Формулата на Мартин Иванов. Нова година с БНТ, какво ще видите? Добро утро! На 29 декември денят започва. Аз съм Христина Христова. Часът е 7. Днес и утре това ще е времето, в което ще ви събуждаме. Пред новогодишно, малко по-кратко предаване, но пак с толкова важни теми и гости. Днес в предаването ще направим равносметката за годината в здравната система с двама млади лекари на първа линия в борбата с COVID, но и с здравния министър Костадин Ангелов. Какво още сме ви приготвили в предаването с редактора Надя Томова, ще ви кажем след малко. А сега давам думата на Юлия Наева, Иво Бързаков и Павлета Терзийска. С тях днес ще ви правим компания до 9. Добро утро и на трима ви. Добро утро, Хриси. Юлия, с какви новини се събуждаме днес? Ще следим третия ден от вакцинацията срещу COVID-19 в страната. Предстои имунизация в Ловеч региона. 14% са новите случаи на заразени с коронавирус за денонощието у нас. И по света ще проследим как върви разпространението на заразата. Ще обясним и къде предстои вакциниране. А не нещо любопитно, Мадрид подготвя да направи регистър на хората, които отказват да се вакцинират, но за това след малко в първата ни информационна емисия. За вакцинирането от първо лице ще разберем и от министър Ангелов, така че задавайте вашите въпроси към него, ако имате такива, на нашата фейсбук страница. Какво в спорта, Иво? Ами и в спортните новини ще си говорим за COVID-19, тъй като още един матч от Висшата лига бе отменен заради заразата. Става дума за двубоя между Евертън и Манчестър Сити, който трябваше да се проведе вчера вечерта, но заради заболели играчи в отбора на Пеп Гвардиола, той бе отменен за неопределено време. Това е втория сблъсък от Висшата лига, който поради такива обстоятелства е отменен през сезона. Добре, в минутите след новините в 7 за спорта ще има време. Времето днес, между другото, уважаеми зрители, на много места продължава да духат бурни ветрове, които ни събудиха тази сутрин. До кога, Павлета? Ти къде спиш, че са те събудили? Те са навсякъде тези ветрове, Иво. Точно така, много ветровито време и днес в страната с пориви на вятъра на места и до 70 км в час, но пък вятърът е топъл от юг и ще доведе до продължаващото вече през последните дни затопляне в страната, така че с доста високи температури ще изпратим тази година. Подробностите вижте сега, веднага след новините. Така започва деня днес. Останете с нас до 9. Ето и първите за деня новини по света и у нас. Коя е вашата добра новина за 2020? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Благодарим ви за всички истории, които споделихте вече с нашия екип. Сега ще ви разкажем част от историите, които ни вдъхновиха и нас. Защото на Коледа наистина се случват чудеса. Едно такова чудо се случи и на една русенка. В Международния ден на хората с увреждания в сутрешния блок ви разказахме за Антуанета Пелтекова, която сподели притесненията си как ще изкара празниците сама, без подкрепа. Защото според нормативните документи през почивните дни за нея и за хората в нейното положение не е предвидено да има личен асистент. И от една варненска фирма и протегнаха ръка. Разказваме и тази история, защото за нас е важно да споделим доброто. Антуанета Пелтекова е с двигателни проблеми от дете, но въпреки това не пада духом. Пише поезия, а по стените на дома и са подредени нейни картини. И чете. Включително и българското законодателство. След като писала писма до кои ли не институции и чрез БНТ поиска промяна в нормативните документи, за да бъдат осигурени на хората, нуждаещи се от чужда помощ, по-добри условия за живот. И получила неочаквана подкрепа. След репортажа на БНТ, варненски бизнесмен се свърза с Антуанета Пелтекова, за да разбере от какво има необходимост. Много благодаря на тази фирма, която така ми малко успокои празника,
за да има кой да ми донесе вода и всичко останало, защото те ме подпомогнаха. Аз пиша поезия, лаптопа ми е антика, нали, малко функции има и получих за празника лаптоп и телефон, за да мога да се свързвам с жените, които да издирвам и аз, за да си осигурявам човек за обгрижване. Бизнесменът от Варна пожела анонимност. Пред камерата застана негов приятел от Русе, който помогна коледните подаръци да стигнат до Антоанета Пелтекова. Тези хора са с много голямо сърце и правят всяка година такива жестове към хора, които наистина имат нужда. Ние трябва да следваме техния пример и когато можем не само в положение на криза, ами винаги трябва просто да се помага на такива хора. Антоанета Пълтекова гледа на този благороден жест като на коледно чудо и е благодарна за подадената ръка. Но според нея това не е решение. Необходими са промени в закона за личната помощ. Трябва да има допълнителна такава клауза, където ние да ползваме грижвани помощници, лични асистенти и през почивните и празничните дни. Ние не сме магазин, за да ни затворят. Ние сме хора, които имаме потребности от въздух, от вода, от топлина и от светлина. И тъй като гледа философски на живота, Антоанета Пълтекова реши за стореното добро да направи друго добро. На дума за възрастни хора с физически увреждания в Стара Загора. Има много приятели и много познати и им дарявам и на картина, един натюрморт, за да им внесе едно колоритно разнообразие в деня. Изпращаме им от моите стихосбирки, където има много оптимизъм. Картината и стихосбирките вече пътуват към дома в Стара Загора, като още едно коледно чудо. И още истории за споделеното добро. Младежката доброволческа организация Делфините организира коледна кампания в помощ на нуждаещите се деца. Варненските ученици събраха близо 17 000 лева. Парите са от благотворителна изложба, наръчно изработена от самите тях коледни картички. Средствата ще бъдат дарени на Центъра за деца с аутизъм «Живот под дъгата». За да могат децата с аутизъм да развиват своите творчески умения и да се забавляват, е необходимо обзавеждане на нови кабинети по кинезитерапия, музикотерапия и стая за психомоторика. Основно сме се насочили към музикалната им стая на изкуствата, тъй като много голяма част от децата там са таланти, но също така искаме да покрием и други нужди на центъра, като мека мебел и различни дидактически пособия. Дни наред, насмени в студеното време навън, младежите продаваха коледни картички на базара на Морска гара и пред търговски обекти, за да съберат средства за децата с аутизъм. Картичките са ръчно изработени от нашата организация и нямат определена цена, колкото те са. Добре, пречакайте само да се избера. Тази година с майка ми сме направили над 260 картички, особено покрай тази карантина. И цялото творчество ни помогна много да излезем от този стрес и да помогнем много на тази кампания. Помощ в изработването на картичките оказват и дарители от други градове в България и света. Със сигурност покрай празниците сърцата на хората се отварят много повече, отколкото през другото време от годината. Някои хора наистина даряват много и това просто само може да ни радва. Преди и по време на празниците хората отварят сърцата си, за да правят добро. Ако не даваме пример на хората около нас, на практика няма къде да отиде този свят без да правим или жестове. Винаги е хубаво да правим добро, особено по празниците е още по-хубаво, защото тогава някакси хората се съузаваме в една обща цел и това да бъдем съпричастни към другите. Всеки е човешко същество и всеки заслужава добро в този свят. За 14-та година младежите от доброволческата организация организират благотворителни кампании и помагат на възрастни и деца, които се нуждаят от подкрепа. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Добри истории ще ви разкажем утре. А сега с нещо, което и към нас отправяте като много запитвания и сигнали. Имат ли такива и в Комисията за защита на потребителите, защото празниците продължават, раздаването на подаръци също и пазаруването, особено онлайн също така. Та тук е Димитър Маргаритов, председателя на Комисията за защита на потребителите. Здравейте! Добро утро и честити празници! Честита Коледа! И всъщност, като казахме всичко това, наистина в момента, като че ли все още сме под емоцията да подаряваме, да купуваме,
И краткият отговор на въпроса, има ли много нарушения, сигнали към вас, какъв е? Не много, но има. И обичайните нарушения за други периоди по това време на годината сега са изместени от един по-различен тип нарушения. Това е свързано с едно от най-важните неща, които се промениха през 2020 година от гледна точка на потребителското търсене, предлагане, а именно пазаруването в онлайн среда. И това, за което хората по-често се оплакват сега при нас, са забавените доставки. Нещо, което не е дошло на време, а особено когато става въпрос за подаръци на близки хора, това са фиксирани дати, до които трябва да бъдат получени тези стоки. Това създава голям проблем, разбира се, и нашата цел е да направим така, че дори в някои случаи с закъснение, тези стоки все пак да бъдат получени при съответно обезщетение, което търговците могат да заплатят на потребителите чрез компенсация, да речем, или някакъв допълнителен подарък. Но основното нещо е това. И вече когато говорим за пазаруване в интернет, не можем да подминем и случаите, в които потребителите не могат да упражнят правото си на отказ за стоки, които са закупили, но просто не са харесали. И тук е момента да отбележа нещо важно, за да може това право да бъде упражнено надлежно и да няма проблем. Важно е това да стане в писмена форма. Дали ще бъде по имейл или с някакви специфични чатове и рубрики в самите електронни магазини. Но има много случаи, в които потребителите се оплакват при нас, че са говорили по телефона с търговеца, разбрали са се на пръв поглед, че тази стока ще бъде върната и съответно парите получени обратно. След това обаче на базата само на този телефонен разговор, 14-дневният срок изтича, търговеца вече не отговаря на повикванията и потребителя е в невъзможност да упражни правото си на отказ. Това са най-типичните неща за момента. Тоест, нагледно да го кажем, взимаме нещо, което просто и ни харесва. Точно или не отговаря на някакви други наши критерии. Mm-hmm. Не бързаме веднага да го пратим отново или да звънем само по телефона. Да. А първо пишем имейл. Искаме да върнем тази стока. Чакаме отговор от тях. Така ли? Трябва ли да получим отговор? Ами, всъщност не е задължително, но поне така потребители има абсолютно доказателство, че е упражнил правото си в писмена форма, че е адресирал до търговеца желанието си да върне стоката и вече липсата на реакция от страна на търговеца е нарушение, което ние можем да санкционираме. Но тогава, когато всъщност потребителя не може да докаже или се позовава само на разговор, дори и самият търговец, така да кажа, лесно си е измил ръцете и може да кажем и срока вече изтече, потребителя не е заявил надлежно своето желание да върне и така се получават казуси, за които ние имаме жалби при нас. Като казвате забавяне на куриерските фирми, това е факт наистина. Да. И сега, докато сме още на темата за връщането на подаръците, може ли търговецът да се позове на това, че и при тях много късно е пристигнала пратката и изтекал вече този 14-дневен срок? То от кога започва да тече? Всъщност срокът тече от получаването на стоката при потребителя и ако в този 14-дневен срок той направи изявление, както вече казах, в писмена форма, да речем с имейл, че желая да възстанови, да върне стоката обратно и да си получи парите, то тогава не би трябвало да има проблем дори и в логистичните съпътстващи дейности да има някакво забавяне. Дори например, куриерската да фирма месец, е натоварена. Например, да, защото тази процедура се е развила в рамките на законовия срок и вече самата логистика по възстановяването физически на стоката при търговеца, респективно връщането на парите по начина по който те са били заплатени от потребителя, така трябва да бъде. И тук само още нещо да добавим, защото и то понякога така не прави в началото впечатление на потребителите, а в последствие им обръщаме внимание, че понякога е възможно разходите за връщането на стоката да бъдат за сметка на потребителя, но това трябва да е винаги предварително оповестено в съответния електронен магазин, там където се съдържа задължителната информация относно правото на отказ и начина на упражняване. И що се отнася пак до куриерските фирми, понеже наистина забавянето при някои е доста голямо и коледните ни подаръци ще дойдат януари месец. Към тях ние може ли да имаме някакви претенции за забавянето? Тук искам само да добавя, че работим съвместно и с колегите от Комисията за регулиране на съобщенията, които имат секторните контролни функции по отношение на куриерските фирми, но като начало закона дава възможност, разбира се, това не винаги потребителите го желаят, особено когато става въпрос за конкретни дати, както вече споменахме. Когато стане ясно, че срока за доставка няма да може да бъде спазен, да бъде договорен нов такъв срок, респективно с възможността куриера да направи някаква компенсация за потребителя, отбив от цената и така нататък. Във всеки случай обаче, когато се получи разминаване в тези срокове, забавяне и така, отговорността е на куриера, той може да бъде санкциониран. Проблема е, че понякога обективно това ще доведе до невъзможност потребителите да получат поръчените стоки на време. Трябва ли и могат ли да ни начисляват допълнителни такси, свързани с коронавируса, куриерските фирми? Имаше такива опити и такива случаи още в началото на пандемията. Не може да се каже, че е допустимо да имат допълнителни такси COVID, но някои от тези фирми
дори преди разгарянето на пандемията, бяха въвели едни допълнителни плащания, които бяха оповестили надлежно в интерес на истината, за това, че, например, ще трябва да платите някаква допълнителна такса, ако искате с наложен платеж да получите стоката, която сте поръчали. И всъщност тук, доколкото разбираме ние логиката търговската, целта е да се стимулират безкасовите плащания, не в брой и така нататък. След това се добави вече рисковете от COVID и респективно възможността при плащане в брой да се стигне до по-сериозни рискове от заразяване, но така или иначе, когато става въпрос за някакви допълнителни плащания, особено търгувайки в интернет, това беше акцента на 2020, всички тези допълнителни плащания трябва да са предварително оповестени. Не може, след като потребителя вече е натиснал бутона купи, след като е получил цената на стоката, която той ще получи, да дойде една бележка и в нея да са надписани още някакви допълнителни неща, допълнителен разход за наложен платеж, за куриерска експресна услуга и така нататък. Какво се съгласяваме, да четем базовата информация, която задължително трябва да се намира на всеки един електронен магазин. Ще продължим разговора с вас, но нека сега да онагледим част от нещата, които говорим, защото наистина търсим какво ли не вече в онлайн пространството. Понякога намираме и препарати, които бихме намерили, например, в аптеката или при стоматолога. Попаднахме на сайт, който предлага продукти за избелване на зъби. Дали онлайн продажбата на такива продукти е регламентирана и безопасни ли са те за потребителите? Потърсихме отговорите от специалистите. Вижте. Избелването на зъби спада към козметичните, а не към лечебните процедури. Процедурата не е вредна, стига да се прилага на подходящи пациенти с подходящ препарат. Не е редно пациентите сами да закупуват гелове за избелване. Стандарта при тях, защото геловете, които използваме както в кабинета за офис избелване, така и в системите за домашно избелване, те съдържат най-общо пероксиди. Това са едни съединения, които в различен процент се съдържат в самите гелове и в зависимост от предназначението могат да бъдат по-нисък или по-висок процент. В повечето случаи от такива сайтове не получаваме сертификат за продукта, нямаме гаранция от фирмата-производител и дори не знаем дали това са истинските инструкции за употреба. При употреба на гел с по-висок процент, предназначен за използване само в кабинет, може да се получи изгаряне на венеца. Аз, доколкото съм запозната, това е абсолютно незаконно поради няколко причини. Първо, избелващите гелове са медицински изделия, т.е. те трябва да бъдат продавани, внасяни и съответно доставяни до нас само от лицензирани фирми, които подлежат на контрол и санкции от съответните органи. В живота си много често съм срещал сайтове, които така некоректно се възползват от възможността да направят търговски удар. Купувайки си го като стандартен потребител, не изкушен от денталната медицина, вие 100% вярвате на указанията, които са дадени там. За Европа има ограничение на процента, който може стоматолозите да използват върху пациентите. Еквивалента водороден прекис в такива гелове може да бъде само до 6%. В тази деликатна материя Европейската комисия по лекарствата 2011 година, още преди 9 години, излезе със становище, нищо друго от по-голяма концентрация, без значение кой вид е, не може да се продава на територията на Европейския съюз. При офис избелването стоматолозите използват по-висок процент гелове, а при домашното по-нисък, защото ефектът се постига за няколко седмици. Мога да ви покажа как изглежда системата за домашно избелване, защото тя отново се прави в кабинета. Когато дойде пациент, ние първо снемаме, така да се каже, неговия цвят. Това става с специална разцветка на цветовете на зъбите, като преди това правим фотоснимки на съзъбието на пациента, заедно с неговия цвят. След като снемем цвета на пациента, ние снемаме неговия орален статус. Много е важно да нямаме активни кариозни лезии, т.е. пациент, който иска да избелва зъбите си, трябва да е с абсолютно здрави зъби. Ако той има някакви пломби, коронки в устата си, нещо, което пациентите не знаят, е, че те не могат да се избелят с избелващите гелове. Специалистите съветват пациентите, преди да се доверят на различни сайтове, винаги да търсят препоръките на стоматолозите.
Да, разбира се, винаги трябва да бъдем внимателни, да четем добре. Има и някои неща в самите сайтове, които могат да ни ориентират. Говорили сме за това. В времето, което ни остава от нашия разговор, нека да кажем няколко неща и за некачествените стоки. Особено, що се отнася до детските играчки и пиротехниката, защото това са нещата, които сега много ще се купуват, особено по нова година. Вашите съвети. Да, така е. Трябва да напомним на потребителите, когато става въпрос за такъв тип техника, която съдържа определени рискове при експлоатацията, тя да бъде закупувана само от търговски обекти, в които е ясно, че се продават със съответните документи, получили разрешение тези стоки, и най-вече да се внимава при самата експлоатация на това, което ще си купим като пиротехника. Относно некачествените стоки, също през тази година доста голяма част от жалбите, които ние получихме, са за така наречените рекламации, т.е. проявени дефекти в рамките на гаранционния срок и особено така оплакванията на потребителите, че сега действащата нормативна уредба с тези три ремонта прословути, всеки един в рамките на един месец, които трябва да бъдат извършени преди евентуално потребителя да има някакви други възможности за удовлетворяване, дали да си получи обратно парите или да му бъде заменена тази дефектна стока с нова, което нас в комисията ни провокира. В момента извършваме и проучване с съдействието на нашите колеги от Европейския потребителски център. Най-вероятно след нова година да предложим промени в законодателната уредба, които да облекчат този процес. Защото ние получаваме десетки хиляди жалби, в които хората казват точно това. Купил съм си, да речем, едно телекомуникационно устройство. То проявява някакъв дефект и 3 месеца стои при търговеца, който прави някакви безуспешни опции да го ремонтира. И извинявайте, но то моят интерес вече от това телекомуникационно устройство е нулев. И аз просто съм сложил едни пари, които никой не ми ги връща, докато не мине този срок. Ето защо тук смятам, че наистина трябва да направим една по-сериозна промяна, без да влизаме в колизия с общо европейската нормативна рамка, но която да дава възможност на хората много по-бързо да получават помощ и съдействие от търговците, когато си закупят такива дефектни и некачествени стоки, защото на пазара има много голям избор и е възможно да има и некачествени стоки. Но хората трябва да са гарантирани, че ще могат бързичко, съвсем адекватно на съвременния търговски оборот, да получат съответно удовлетворение на своята претенция. Благодаря ви. Това е важна новина. Дано нещата наистина се случат, така че в крайна сметка всички да са доволни, защото наистина, както вие сам казахте, понякога с различни трикове и търговците злоупотребяват с тази рекламация. Ще направим още едно обобщение до година обаче, което е съвсем скоро, за да видим как сме минали празниците. Затова ви каним отново в нашото студио. Важна тема наистина за нашите зрители. Благодаря. Кратко прекъсване, продължаваме след това. Обещахме ви равносметка на изминаващата година. Продължаваме с такава сега, обаче в социално-икономическата сфера. Тук са Мария Минчева от Българската стопанска камара, Иваня Григорова от КТ Подкрепа. Добро утро, здравейте. Добро утро. Немалко пари бяха раздадени в криза, каквато не сме имали, всички това казваха. Но важното тук е, достигнаха ли тези средства до когото трябва и когато трябва? Що се отнася до бизнеса и до хората? Ако разглеждаме работниците и бизнеса, то смятам, че парите, които бяха дадени, не бяха достатъчно всъщност. Да, имаше и така бизнеси, които не бива да получават такива средства. Видяхме примерите още в началото на извънредното положение, но всъщност, за да постигнем целта си, трябваше да затворим всичко, за да може да се преборим и да изчистим територията на страната от коронавирус. За съжаление, макар да има вече изработена ваксина, както стана ясно, ще е нужна ревакцинация, както стана ясно, това не е финалното решение. Това очертава една дълга агония, която ние можехме да предотвратим, ако бяхме решили като хора, като народ и като правителство, че човешкият живот е на първо място, за да има и икономика след това. Не направихме ли точно това? Особено в месеците назад, като че ли всички в началото спазваха много стриктно мерките, за да се върнат на работа на време? Изпращаме една изключително трудна година, една година, която никой от нас не си е представил, че може да ни се случи. Тази криза беше породена от необичайни фактори. Тя имаше необичайен обхват. Тя не остави място в света, което да не е засегнато. Разбираемо, в началото на тази криза всички реагираха малко по-силно, правителствен предвид, с ограничителните мерки, наложиха едно пълно затваряне на икономиката. Никой не беше подготвен да реагира адекватно на подобен тип криза.
След това икономическите мерки разбираемо тръгнаха с така забавяне, с едно чудене в тяхния дизайн, как да изглежда точно, как да се предоставят. Не беше ли дълго това чудене? Беше дълго. Беше дълго. В началото и социалния диалог беше затруднен. Просто от нея време, докато се консултират социалните партньори. След това ние направихме множество предложения как да се ускори този процес, как средствата да бъдат по-добре насочени. В крайна сметка премина се през така бързо детски болести през лятото, за да имаме в момента, може би, една така добра мярка, която стартираме миналия понеделник. Надяваме се тя да бъде успешна. Коя? Дали са... Тази, която е за ликвидна подкрепа към затворените в момента бизнеси, защото всъщност идеята беше средствата от тях да достигнат в периода, в който те са затворени, за да могат да посрещнат текущи разходи като найеми, като договори с контрагенти, които са постоянни фиксирани разходи. Но едва ли има българин, който да не знае за 60 на 40. Тази мярка като че ли стана емблема на всичко, което се случи тази година в икономическата сфера като подпомагане. Така ли е? И имаше ли ефект от нея вече? Има ли? Тя беше единствената всъщност в началото. И да, права сте, когато казвате, че в началото имаше по-сериозни мерки, имаше по-сериозно спазване. Аз тук не споделям така убеждението, че те са били прекомерни. Напротив, видяхме, че тогава дадохме много малко жертви. И след това обаче решихме, че можем да отпуснем всички движения, всички цялата икономика. Също трябва да обърнем внимание на това, че дори в извънредното положение икономиката не беше затворена. Бяха затворени туризма, хотели, дори хотелите всъщност, не бяха затворени. Хазарта, този тип места, които категорично не са жизнено важни за съществуването на населението. Но предприятията не бяха затворени. Това всъщност бяха и първите места, в които, напомням, имаше големи огнища на заразяване. И въпреки това, въпреки че не беше затворена икономиката, ние тогава успяхме да овладеем кризата. Впоследствие разпуснахме абсолютно всичко, не взехме така под внимание това, което се случи в света и обрахме плодовете сега. Имаме вече над 7000 жертви починали. Все още не знаем колко са хората с дълготрайни последствия върху тяхното здраве. Хора, които ще бъдат инвалидизирани. Някак не успяваме да пресметнем дългосрочните последици, които са от неприлагането на мерките. Защото 60 на 40, вие казвате, една от основните мерки, но тя всъщност беше единствената. Ние продължаваме да я проточваме. Днес имаме Национален съвет за тристранно сътрудничество, в който за пореден път ще обсъждаме промяна на дизайна на мярката, но за пореден път е заложено тя да действа така, че да покрива работещи бизнеси, а не неработещи такива. Това е проблем. Тъй като сега първите месеци ние вече ще усетим как хората ще излизат в неплатен отпуск и няма да имат никакви доходи. Но госпожо Минчева, особено когато говорим за спасителния план на правителството, бяха ли взети предвид всички обстоятелства тук в нашата страна и нуждите на нашия бизнес или някак си вървяхме в Европа нещо правят, ма нека и тук да го приложим по някакъв начин, без да си даваме реална сметка как помагаме и помагаме ли? Сега първо навсякъде се взеха едни същи ограничителни мерки, които всъщност бяха насочени към това да се избягва струпване на хора. Това, което каза Ваня, че предприятията работеха, да, но бяха нарушени веригите на доставки. Хотелите работят, да, но те нямат клиенти. Така че не трябва да гледаме в тесния смисъл на думата кой е затворен и кой не е. Редица бизнеси в сферата на услугите и в производството и индустрията в това число претърпяха огромни загуби. Мярката 60 на 40 първоначално беше предвидена единствено за затворени бизнеси. Това беше и една от най-острите критики от наша страна, защото на практика кодекса на труда беше изменен така, че вашия бизнес е затворен, но вие като работодател дължите 100% от възнаграждението на своите работници, което за работниците е добре, но работодател, който разчита на оборотни средства за да изплаща заплати, за него това просто е невъзможно. Затова и в началото на тази мярка едва 8% от нашите членове декорираха, че биха я ползвали именно поради тези причини. Редица от тях преминаха към съкращения, редица от тях преминаха към възможността да пуснат работниците в платен отпуск. А изтеглиха ли кредити? Това беше другата възможност. Задлъжняха ли по този начин обаче? По-скоро се възползваха от възможността да отсрочат изплащането на главниците по кредитите.
След това дизайна на мярката беше променен с разхлабването на мерките. И тогава беше възможно, примерно в сферата на туризма, да бъдат подпомогнати работещи предприятия. Защото за да всички прогнози сочат, че пазара на труда ще се възстанови много по-бавно от икономиката като цяло, така че мерки в подкрепа на заетостта са необходими и ще бъдат необходими не само следващата една година, но вероятно следващите две. Сега това, което ще разглеждаме днес, на практика е удължаване на съществуващите две мерки. Едната е 60 на 40, така наречената, която имахме очакване, че ще бъде продължена до септември, както беше оповестено от Бойко Борисов. На практика се удължава срока на две постановления на Министерски съвет. Едната е 60 на 40, другата е мярката 24 лева на ден, която се прилага само за бизнеси, които са затворени. Промяната при нея се изразява в това, че се увеличава размера на компенсацията, която се дава на работещите, нещо, което беше поискано и от техните работодатели на практика и става 75% от осигурителния доход за месец януари. Тоест има ли нещо днес, което е под въпрос, което е конфликтна точка? Ние очаквахме на практика да има едно обединяване на тези мерки, защото останаха прекалено много на вид, на брой кандидатства се за всяка една по-отделно. Така имахме такива разговори с Министерство на труда, че тези мерки ще бъдат обединени в един нормативен акт. Ние дори имахме очакването и предложението това да бъде в закон, за да имаме едно трайно антикризисно законодателство и да се знае при какви случаи, на какви компенсации има право работещия, както и работодателя, така че да не правим мерки от днес за утре, за 3 месеца, за 2 месеца, да възникват конфликти и спорове, да има някаква предвидимост в това отношение. Госпожо Григорова, трябва ли да има такова окрупняване? Наистина, ориентират ли се и хората, и бизнесите в това какво могат да се възползват в момента? Не се ориентират и вината не е тяхна. Тъй като имаме няколко варианти за подпомагане и при всеки един от тях имаме по няколко бариери, които възпрепятстват така, достигането до подпомагане. Бавната администрация ли? Администрирането на тези мерки ли? Давам пример с подпомагането на родители на малки деца, знаете, до 14 години. Там е записано, че всеки един родител, който е безработен, не получава обезщетение за безработица, може да получи тази помощ, ако детето му не посещава училище или детска градина. Всъщност, през допълнителни указания, които се дават на дирекции социално подпомагане, се отказва тази помощ на хората, които не са загубили работата си след 13 март, а преди това. Очевидно е, че когато пазара е стеснен. Очевидно е, че когато работодателите не наемат достатъчно работници, много по-трудно може да си намериш работа, но трябва да продължаваш да гледаш децата си. По отношение на това, което ще обсъждаме днес, нека го кажа така. Мярката 60 на 40, така както ни е предложена към момента, означава, че ако едно предприятие преустанови дейност януари месец, то няма да има право на това подпомагане, тъй като е записано, че ще важи за предприятията, които са приложили непълно работно време или така, затваряне по 120В от Кодекса на труда, трябва да са го направили до 31 декември. Което отрязва всякаква възможност на предприятията, които ще бъдат затруднени от тук насетне, да кандидатстват по мярката 60 на 40. Това, което каза Мария, е така. Разбира се, че предприятията бяха затруднени поради факта, че веригите на доставки бяха затруднени. Но това ще бъде така, независимо какви ограничения ще бъдат наложени в България. А оставянето на големи пространства, в които хората да работят лице до лице, означава, че ние ще продължаваме да се заразяваме и ще продължаваме да увеличаваме броя на починалите. Да, и като че ли секторите, които започват да изпитват трудности, не са никак малко и са даже, можем да кажем, по тази верига и все повече. Един от тях е въздушният транспорт. Най-трудната година изпращат летищата в Варна и Бургас. Ето обобщението. Равносметката показва, че летище Варна през тази година е обслужило малко над 600 000 пътници, което е със 70% спад спрямо миналата година. По-драматични са цифрите за аеропорта в Бургас, където са преминали едва 400 000 пътници. Това е с 85% по-малко спрямо 2019 година. Само за сравнение, миналата година пътникопотока беше 5 милиона за двете летища, така че всеки може да направи собствената си оценка колко трудна е била годината.
Очакванията за следващата година са по-оптимистични. Вече има заявки за полети от Полша, Чехия и Германия, въпреки несигурността в цял свят заради пандемията. Според предварителните прогнози, летищата във Варна и Бургас могат да обслужат над 2 милиона и половина пътници през 2021 година. Но сами виждате ли развитието от последните дни с английския трафик, как могат да променят и в двете посоки нашите очаквания. Правят се опити в България да се върнат английските и руските туристи. Тези два пазара бяха затворени през тази година. Искрено се надяваме, че на политическо ниво ще се постигне договорка за отваряне на руския пазар, който е от изключителна важност, особено за летище Бургас. И също, че България ще бъде включена в така наречения зелен коридор за английските полети и ще се възобновят полетите на големите английски туроператори. На летищата в морските градове ще бъде открита лаборатория за антигенно и PCR тестване. При необходимост ще се правят тестове на пътниците и персонала. Ние имаме партньор, който работи по PCR лабораторията. Сега сме в последната фаза на отварянето й. Получаваме подкрепа от различни организации. Не е лесно, защото те имат заболели сред персонала си, но ще я отворим съвсем скоро. За осигуряване на постоянната защита на пътуващите и персонала се предприемат всички мерки за безопасност. Контактните повърхности бяха обработени с нанопрепарат с дълготрайно действие срещу вируси, микроби и бактерии. Мисля, че най-важното е, че защитихме летищата и персонала с нанодезинфектант. Това ни дава протекция за една година. Мога да уверя всеки, който желае да лети, че сме направили всичко необходимо в Бургас и Варна. Всички да летят безопасно. Въпреки кризата и трудната година, не се е наложило да се правят големи съкращения на персонала. От компанията са кандидатствали по мярката 60/40, за да запазят работниците си. Остана ли време за политика в социалната сфера или докато спасявахме положението свързано с COVID, малко политиките останаха на заден план? Все пак до година по-високи минимални пенсии, по-висока минимална заплата. Не остана политиката. Ако имаме предвид политиката в лошия смисъл на думата, която често се употребява, за съжаление, първите усилия на правителството за ограничаване на коронавируса не бяха в достатъчна степен подкрепени от всякаква опозиция. Имаме горене на маски и прочие, които трябваше да внушат, че това е нещо лошо. И благодарение на това стигнахме и до днешния момент, в който правителството вече раздава пари с оглед на идващите избори, отпуска всякакви мерки, което е пагубно за населението. Политиките са в основата на всички мерки, които се приемат, изключая мерките, които се приеха за корона кризата. Те бяха така мерки, които непосредствено да намалят товара върху населението като цяло. Но за напред политиките са нещо, което е водещо и нещо, което ние участваме като социални партньори в тяхното консултиране и формулиране, или поне се опитваме. Така че е добре да стъпваме върху политики, когато планираме. Пенсиите бяха една от темите тази година. Увеличаването на минималната на 300 лева, между другото, до година ще получаваме вече втора пенсия. Първите жени ще са тези. А пък вие пък, госпожо Григорова, си навлякохте гнева на частните пенсионни фондове. Първо те си навлякоха моя гняв, след което Имате проблем с тях. Ами да, те пуснаха жалба до прокуратурата, да. КФН и Министерство на финансите. Ние ще продължим този разговор, тъй като и по техни признания, едва 20% от хората, които ще се пенсионират следващата година, имат достатъчно средства в партидите си, така че да получават добавка към пенсиите. Но понеже говорим, да, тази година показа и недъзите на частните пенсионни фондове, но тъй като говорим в края на годината, ясно е едно. Видяхме срива на здравната система, срива на образователната система, срива и на частната пенсионна система. Видяхме как в обществото се нормализира смъртта. Ние вече не се стряскаме от смъртта. Отношение на пенсиите искам съвсем да кажа две думи, ако позволите. Да, последно изречение. Моля, защото трябва да се говорим за здравната система след малко. Две неща искам да кажа. Първо, пенсионната система е тристълбова. Задължително, допълнително и доброволно. Тези три стълба, те не се взаимно изместват. Те не се конкурират, те се допълват. Има една много важна, едно много важно допълнение, че първия стълб и втория стълб, за да бъдат допълващи се, те трябва да имат еднакъв период на натрупване на средства в тях. В момента това не е така,
което е причината първите, които ще се пенсионират, да имат по-малко натрупване по партидите си. Това няма да е така, след като изтече достатъчно дълъг период от време, в който да има натрупване. И след 20 години също ще си говорим. Да, но хората вече не са малко поориентирани, въпреки че това темата с втората пенсия беше доста сложна дълго време. Конкурират се. Благодаря ви много за това гостуване. Както казах, пък сега ще погледна към здравната система от гледна точка на двама млади лекари. Останете с нас. Коя е вашата добра новина за 2020-та? Споделете я с нас и ние ще я покажем. Изпращайте ни клипове, снимки, писма, послания. Споделяме доброто! Очи в очи в битката с един непознат враг. Лекарите от Пирогов срещу COVID-19 с този анонс преди половин година започнах разговора си с една млада лекарка в болница Пирогов, доктор Мария Монева. Та за тази продължаваща битка ще разговарям сега отново с нея. Тя е мой гост. Този път обаче заедно с доктор Юзлен Кобакова, друг млад специалист от Пирогов. Здравейте и на двете ви. Радвам се да ви видя. Герой в бяло, така като че ли свикнахме всички ние да ви обобщаваме и да ви посочваме, вие приемате ли се за такива? Ами не мисля. Много пъти казвах, че всъщност истинските герои в случващото се това са пациентите. И обикновеният човек, който, на който се наложи да преживее много. Ние сме просто едни лекари, които сме на работа, когато трябва и си изпълняваме дълга. Но какво бяха за вас изминалите месеци? Ами, трудни, изпълнени с предизвикателства, с неизвестност, но мисля, че се справихме добре заедно с целия екип и с подкрепата на нашите близки, с подкрепата на нашите ментори. Сега по-спокойни ли се чувствате, дори в ситуация, в която все още не знаем как да се лекува, например, COVID-19, няма типично лечение? Вие като лекари, защото това е важно за вас, хората искат да бъдат от вас, да бъдат излекувани, нали така? По-спокойни ли сте? И бих казала, че сме по-спокойни, поне имаме по-богат клиничен опит. Дори да няма етиологично решение за проблема, вече има ваксина, което може би ще ни избави от COVID-19. Вие бихте ли се вакцинирали? Да. Да. А вакцинирахте ли се? Ние двете сме преболедували. Да. Така че към момента не, но със сигурност бихме се вакцинирали и бихме вакцинирали нашите близки при първа възможност. Доктор Монева, когато предишния път говорих с вас тук в нашото студио, ви попитах дали ви е било страх в даден момент. Тогава ми отговорихте не. Сега пак ли бихте ми отговорили така? Имаше нещо много интересно, поне за мен през тези месеци, защото ние и двете с доктор Кобакова сме от самото начало. И смятам, че имаше моменти, в които си мислехме, че не може да стане. Тоест, ние наистина не знаехме какво ни очаква. И може би смятахме, че всеки път вече сме видели всичко. Но всъщност разбирахме, че може да стане и по-зле, може да станем и по-натоварени, с по-тежки случаи, с повече болни. Така че всъщност в тези моменти, когато се налагаше да свикваме с многото болни, с тежкото протичане, всъщност тогава мисля, че всеки един го е бил малко или много страх. Да, но като говорим за страх, той сигурно се вижда в очите на пациентите. Какво им казвате тогава, когато нещата се утежнят по някакъв начин, когато не може да им помогнете поне за момента? Ми опитваме се да ги успокоим, но хубавото е, че нашите пациенти почти никога не губят вяра. Те до последно вярват на нас, вярват, че ще се справим заедно. И това може би им помага най-много. Има ли нещо, което никога няма да забравите за тези изминали месеци? Дежурство или история, пациент, което винаги ще помните? Ами, такива пациенти сме имали много, особено тежко болни млади пациенти, които сме се борили буквално дни, седмици за тях. И в крайна сметка, когато те в един момент оздравеят и когато си тръгват усмихнати, благодарни, това е най-голямата награда за нас. И това са моментите, които аз искам да запомня от
от цялата COVID ситуация, така да кажа. А какво искате бързо да забравите? Повече ли са трудните моменти, тези наистина, за които никога повече не искате да се сещате? Ами ако трябва да направим равносметка, не знам дали са повече, но те със сигурност пък да оставят по-таен отпечатък. Но естествено, имало е такива болни, за които пак се грижим много дни и седмици, но не успяваме. Тогава на всички ни е много тежко и може би това се надявам да забравим или поне така да може да продължим въпреки случилото се. Вие сте лекари тук, останали сте в България въпреки всичко. Сега в тази ситуация не ви ли се искаше да сте в някоя друга голяма болница в Западна Европа, с едно друго заплащане, с друга организация на здравната система? Нямаше ли да ви е по-лесно? Не. Ние сме си в най-голямата болница в България и се лекуваме българите. От това няма нищо по-хубаво. Аз не мога да си представя да сме в чужбина, макар и може би да бъдем по-оценени, но по-добре лично ние да, не сме се чувствали недооценени в никакъв момент, защото мисля, че всеки осъзнаваше това, че когато имаше нужда от лекари готови да влязат в нещо абсолютно непознато, ние бяхме там и това се оцени, но все пак не може да сме някъде и да лекуваме хора, пък нашите българи и близки да няма кой да ги лекува. Много ваши колеги се отказаха от тази битка тук в България, именно за да живеят по-добре те и техните семейства. Не ги обвинявам по никакъв начин. Това е въпрос на избор. Вие? Явно има нужда и от хора, които да изберат да останат. Добре, аз ви благодаря за това. Надявам се най-лошо да е отминало. Всъщност отмина ли най-лошо според вас? Така като гледате. Ами надяваме се вече да отмина. Искрено се надяваме, особено след появата и на ваксините. Просто с надежда гледаме 2021 и дано това да е краят. Успяхте ли да се подчините сега поне за празниците? Ами ние бяхме на работа на бъдни вечери на Коледа. А почивка кога? Когато всичко свърши, дай Боже. Наистина ли? Така ли се случат все още нещата с толкова дълги, тежки и продължителни дежурства? При нас дори да има кой да ни смени, ние много пъти оставаме. Да. Там постоянно през цялото време бих. Трудно е да си тръгнеш, когато всички като един екип водите тая битка, така че мисля, че това поне за сега не ни тежи. Много често и чувахме в началото и благодарности и аплодисменти към вас. Вие на хората какво бихте казали сега, ако трябва да се интересирате в едно изречение? Между другото, сега след малко тук ще дойде здравния министър. Може и към него нещо да отправите. И с това да завършим. Ами, че лекарите не трябва да се ценят само по време на епидемия, пандемия и така нататък. Лекарите са нужни през цялото време на България. И нека продължават да ни подкрепят и да вярват в нас. Само това бих. Доктор Монева. Пожелавам на хората да са здрави, защото разбрахме, че това е най-важното нещо. И наистина имайте ни доверие. Не мисля, че има лекар, който би навредил или би умишлено причинил вреда на пациента, така че тази битка е за да я водим заедно до край. Много ви благодаря. Надявам се при следващото ви гостуване, защото ви очаквам отново, да си разказваме повече положителни неща и да си говорим с това как сме победили този коронавирус най-накрая, нали така? Следват новините, веднага след това и министър Костадин Ангелов ще влезе тук в студиото. Продължаваме с здравната тема и този обзор, който се опитваме да направим на годината от различни гледни точки. Преди малко говорихме за болниците, системата, COVID в очите на двама млади лекари. А сега едно обобщение от точния човек в този момент, здравния министър. И какво от тук нататък? Питаме вече професор Костадин Ангелов. Здравейте, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Стана дума вече и преди малко в нашия разговор, ваксините, които като че ли всички очакваха с нетърпение, за да получим някаква надежда по-бързо да се справим с пандемията. Получихме ги и пак останаха недоволни немалко хора. Защо така се случи, господин Ангелов? Искам да ви кажа, че ние не ги очаквахме, ние се готвахме за тях доста дълго време.
Най-голямата новина е, че ваксините са в България и че ние изпълнихме това, което обещахме. Те стигнаха до всички области на територията на нашата страна. Вече вакцинираните са 1719 човека с данни от последната сутрин, от днес сутринта. Това е най-важното. Те стигнаха навсякъде, където обещахме. А до всеки, който иска ли? Всеки, който желая, ще бъде вакциниран. Започнахме с лекарите и сестрите, и санитарите, медиците на практика в лечебните заведения. По-важното е нещо друго. В самото начало, когато подписахме договорите с фирмата, която е производител, тя трябваше да достави ваксините до всички точки, 28 точки в страната. И по този начин, т.е. РЗИ-тата, ние щяхме да гарантираме достъпа едновременно на всички. В един момент разбрахме, че тази доставка, за която става въпрос, тя ще бъде по-скоро символична, за да покаже силата на Европа едновременно в един ден да започне битката с COVID-19. И това се случи в нашата страна. Те дойдоха, само че дойдоха само в София. Ние трябваше много бързо да вземем решение да стигнат така, както сме обещали. И го направихме. Това е новината. Да, аз ви опитах и обаче за иронията, която предизвика, като говорим за транспортирането. Оттам нататък дори недоверието от това, вие се вакцинирахте и други лекари видяхме пред очите на толкова много хора, пред камерите и пак се появиха хора, кажат, ние откъде сме сигурни, че точно ваксина им сложиха сега и точно тази ваксина. Именно за Защо това... не ви вярват? Именно... Въпроса с вярата е нещо много лично, много духовно, много сърдечно. Най-важното, като говорим за вярата, е да кажем, че Българската православна църква в лицето на един от висшите си духовници, Тивериополският епископ Тихон, който е и викарий на българския патриарх, той се вакцинира заедно с мен. С което показваме, че църквата и вярата стоят рамо до рамо с науката. Само това единство може да ни помогне да преодолеем тази световна пандемия. По-скоро въпросът ми беше свързан с информационната кампания, защото тя в момента е доста по-голяма, отколкото в началото беше. Но отговориха ли се адекватно и на време на важни въпроси на хората, за да вярвате на това, което се случва в момента? Проблема с вакцинирането е проблем, който стои от много години. Аз именно за това повтарям и няма да спра да работя в тази посока. Аз ще изисквам от всички фирми-производители да отговорят на въпросите на българските граждани. В момента ваксините вървят заедно с информационни материали. Със сигурност ние ще направим такава информационна кампания. Още днес започвам обажданията си с всички медии, които са на територията на страната. Не само софийските, не само тези, които са в столицата. В цялата страна. Идеята ми е до нова година да направим една такава видеоконферентна среща, с която да почерпим от вашия опит. Вие сте изключително... имате много повече идеи от нас как да стигнем до много повече български граждани. Защото моята цел е и... която аз преследвам и няма да спра да го правя, е българският гражданин да бъде най-информираният европейски гражданин. И за това разчитам на българските медии. Да, това е много важно, само че хората искат да чуят и специалистите. Поглеждам към нашата фейсбук страница и Цветанка Илиева там ви пита, защо националните консултанти към Министерството на здравеопазването не излязат да обяснят публично на имуннокомпрометираните лица какво трябва да направят, да се слагат ли ваксина или не, ще бъде по-добре за тях. Листовката на ваксината пише, че тя е противопоказна за подобни лица, а властите мълчат по този въпрос. Абсолютно никой не мълчи. Всички национални консултанти от експертните съвети, тази сутрин професор Мурджева, която е председател на експертния съвет по имунология, участваше в студио в национална телевизия. Всички национални консултанти участват и ще отговорят на въпросите. Нещо повече. Лекарите, които участват и които правят тази информационна кампания, ние вече сме готови с наша разработка, която правим, за да може информацията да стига до тях максимално бързо. Разработваме едно приложение,
което да бъде в началото веб-базирано, докато стане и възможно да се използва на мобилните устройства, на телефоните за двете оперативни системи, които са в момента налични по смарт-телефоните. Така че идеята ни е информацията да стига първо до лекарите, за да могат, когато такива хора, като вашият зрителка, попитат лекарите, да могат те да отговорят адекватно на тези въпроси. Кога ще готово това приложение? То вече е готово, надявам се, до края на годината да го стартираме, за да можем да започнем тази информационна кампания, за която говорим. Пак казвам, първата доставка ваксини е символична. Голямото разгръщане на вакцинирането като процес и като кампания и информационна такава ще започне не по-рано от средата на януари. Да, то, за това е много често към вас въпроса и как вие се чувствате, въпреки че това е много личен, по принцип много личен въпрос за здравния статус на всеки един човек, но вие се сложихте ваксина, затова си позволявам и да ви попитам и аз как се чувствате сега? Чувствам се перфектно. Единственото нещо, което чувствах вчера, беше неразположение при допир в мястото на обождането. Нищо повече. Да, това е важно във връзка с страничните ефекти, които се очакваха от някои вакцинирани. Казвате, че сега нямате такива поне. Аз стоя пред вас. Да. Като казвате първа символична доставка, кога се очакват другите такива? Другите се очакват в началото на месец януари. Все още нямаме конкретна дата, но ние сме готови да посрещнем тези доставки. Те ще бъдат доставени до всички регионални здравни инспекции в страната. А повече ли стават и желаящите да се вакцинират? Вчера чухме премиера да сравнява това, тази кампания с санирането и недоверчивостта в началото на хората и после колко много са пожелали да санират сградите си, така сега ще трябва да бъде с вакцинирането. Същия процес наблюдаваме и в момента. Желаещите да се вакцинират стават с всеки ден повече и повече. Повече лекари искат да се вакцинират, повече сестри. И това е нормално, защото вече излезе кратката характеристика на продукта и тази информация е достъпна както на страницата на Министерството на здравеопазването и на Facebook страницата до всеки, който иска да стигне до отговорите на въпросите, които се задава. Няколко са ваксините. Как става избор и как ще става той за отделния пациент? Защото всеки ще има право да се избере, но лекар ли ще е този, който ще решава? Лекарят ще съветва пациента, коя е най-добрата ваксина за него. Не очаквайте от мен или от Министерство на здравеопазването да бъдем дистрибутори на ваксини или да говорим за конкретни ваксини. Не, напротив. Ние ще говорим за вакцинирането като процес, за ползата от вакцинацията. Защото благодарение на ваксината човечеството се е спасило от много заболявания. А фирмите са тези, които трябва да дадат отговор на българските граждани. Вие сам за себе си знаете ли за колко време ще бъдете защитени, колко дълго ще е имунитета, който ви дава тази ваксина? На този въпрос все още няма категоричен отговор. Надявам се той да е достатъчно дълъг, за да може да бъде изграден така нареченият колективен имунитет, който ще се постигне, ако се вакцинират не по-малко от 60% от българските граждани. Но професор Ангелов, това не е ли основният въпрос? Защото ако решиш да се вакцинираш, поне трябва да знаеш за колко време това би имало смисъл. Неизвестните около вируса са все още много. По-важното е, че ваксината, която в момента е произведена първата и която е доставена в страната, изгражда имунитет и това е доказано. Този имунитет се изгражда още в самото начало на поставяне на ваксината и достига стойности, които да гарантират предпазване на вируса около 20-я ден след втората апликация. Това е много важно. Още един въпрос сега се породи, защото много често казваме и в нашия ефир да се продължава да се дарява и кръвна плазма за лечение на тежките случаи. Не знам дали може да отговорите, но възникна такъв. Сега, когато хората се вакцинират, ще могат ли вакцинираните и да даряват кръвна плазма? Проблема с кръвната плазма в България вече е решен. Там, че хората могат да даряват кръвна плазма навсякъде, където има отделение по трансфузионна хематология. Те са около 20-20 и няколко в цялата страна и в центровете по трансфузионна хематология, които са 5 в страната. Нека да не спекулираме с едно или с друго лекарство или вид лечение. Лечението с кръвна плазма е част от комплексното лечение на COVID-19 и няма смисъл то да бъде фаворизирано. Лекарите са тези, които преценяват. Понякога хората се хващат за най-малката сламка, която виждат, защото за тях това е надеждата.
Аз искам да им кажа, надеждата е в ваксините. Надеждата не е в плазмата. Да, но и в социалните мрежи, а и от лекари виждам напоследък, се рекламира едно определено лекарство, няма умишлено да казвам как се казва то, като добро за борба и за лечение с COVID-19, а дори за профилактика, дори да нямаш симптоми, е хубаво да си пиеш това лекарство. Има ли такова? Аз съм министър на здравеопазването. Всеки един лекар може да си позволи да излезе пред хората и да говори това, което мисли. Аз нямам това право, защото знам, че това, което казвам, тежи. И то достига както до надеждите на хората, така и до техните страхове. Така че тогава, когато имаме категорични данни, ние ще ги оповестим за всички български граждани. Това водеше до нова презапасяване с лекарства преди известно време. Вече успокоиха ли се хората поне за това? Спряхте износа на някои лекарства по тази причина? Да, категорично. В България няма недостиг. Хората почнаха да проявяват разум. В началото беше изключително притеснително това, което наблюдахме като процеси за презапасяване с огромни количества антибиотици, без това да има рационално обяснение. Още един въпрос си позволявам сега да ви задам за нещо, което следим в нашия ефир и вие сте запознат с тази история на Роси Малинова, която е болна с диагноза муковистидоза. Вие направихте една промяна в заповед, но така или иначе тя пита кога ще бъде осигурен медикаментът за двете пациентки, включва и себе си за муковистидоза и какво ще бъде направено за чакащите в листата за белодробна трансплантация. Това е проблем, който е много голям. Още когато бях директор на Александровска болница, се изправих пред този проблем и се справихме успешно с неговото решение, намирането на лекарство за такива пациенти с муковистидоза. В случая се касае за две пациентки, които са включени в листата на чакащи за трансплантация и които са показани за този вид лечение. Нямаше грам колебание в мен тогава, когато трябваше да вземем решението за тяхното лечение. Направихме всичко, което беше възможно, за да ги изпратим в чужбина, където те биха могли да си проведат това лечение в държави, където то се реимбурсира с публични средства. Само че в тези клиники, където това се случваше, те бяха превърнати в COVID-отделения и беше невъзможно и дори опасно за тях. Тогава използвах една възможност, която има проблема да бъде решен, без да се губи време за публично обсъждане, за да може те максимално бързо да си получат лекарството. Вече имаме тази нормативна промяна, която позволява лекарството да се получи и те да получат това лечение в лечебно заведение в страната. Възможностите за провеждане на това лечение са в две болници в София, където се наблюдават пациенти над 18 години. Това са Университетска болница Лозенец и Военно-медицинска академия. Ще проведем разговор с ръководствата на тези болници. Средствата са осигурени, те ще се изплатят от Министерство на здравеопазването чрез трансфер към Националната здравноосигурителна каса. Така че този проблем за тях е решен. Категорично за двете пациентки. По отношение на белодробната трансплантация, България, знаете, че преди 2 години започна процес, който е свързан както с обучение на екипите, които да извършват тази трансплантация в България, така и с оборудването на лечебни заведения, където това да се извършва. Също така и подготовката на екипи, които да следят след трансплантационно пациентите, при които това е извършено. Доста сме напреднали в тази посока. Огромният проблем в България стои с донорите. Този проблем, ние тази година проведохме една информационна кампания с оглед да постигнем по-голям ефект, по-голям процент на донорите. Предстоят обсъждания с много обществени организации, които искат да променим под някаква форма законодателството, за да то да бъде облекчено процеса на донорството. Преди 2 дни гледах едно момче, което е с изкуствено сърце, които предложиха също промяна в законодателството. Аз съм твърдо решен да
проведем такава дискусия, за да можем да намерим най-доброто решение за извършването и подобряване процеса на трансплантациите в България. Това да. Е много труден процес. Съгласна съм, ние тук също сме говорили за това, като че ли обаче COVID темата малко измести и тази кампания, за която говорих, но тя беше много важна и може би трябва да се помисли отново да се заговори, защото наистина са малко тези ситуации в нашата страна. Да се върнем обаче отново на COVID-19, да поговорим малко повече за мерките. Удължихте ги до края, мерките срещу разпространението. До края на януари те ще действат. Като презастрахован или да го приемем това, или наистина се налага още да сме толкова стриктни? Мерките, тяхната роля е да предпази колкото се може повече български граждани от среща с COVID-19. Именно за това аз няма да спра да повтарям, че не искам българските граждани да бъдат излекувани. Аз искам българските граждани да бъдат здрави. И именно това е идеята на тези мерки. Колкото се може повече български граждани да останат здрави, да могат да стигнат здрави до ваксината. Тогава имат ли ефект тези мерки според вас? Разбира се, че имат ефект. Вие виждате какви са числата. Вие виждате, че намаляват заболелите. Натиска върху лечебните заведения е много по-малък, отколкото отпреди. Да, но сега са празници. Коледа, Нова година. Мислите ли, че хората не се събраха, не празнуват? Не мисля такова нещо. Рождество Христово е много светъл празник, но Рождество Христово е празник, който се случва в душата на човек. Всеки, който иска да съпреживее Рождество Христово, може да го направи във всеки един момент, независимо от мерките. Всеки, който иска да се напие в кръчмата или вкъщи, също ще го направи, независимо от мерките. Това е много личен избор. Това е една от ценностите всъщност на демокрацията. Всеки да направи своя избор. Дори всеки е длъжен да направи своя избор. Именно за това се борихме. Да, спомня и вашите думи по Великден, тогава в ролята ви на директор на болница в София, Александровска болница, също толкова емоционално. Но все пак, когато говорим за контрол, той се осъществява от властите. Сега за Нова година ще бъдат ли повече мерките и контрола по тях? Контролът не е спирал. Мерките са ясни. Нашите институции в лицето на регионалната здравна инспекция съвместно с полицията, съвместно с пожарната, съвместно с Българската агенция по безопасност на храните, направили сме мобилни екипи, решени сме да извършваме контрол навсякъде. Подавайте сигнали там, когато намерите такива или където видите, че мерките не се спазват. Ние имаме готовност да ги проверяваме денонощно. Малките ученици, децата се връщат в детските градини от 4 януари. Категоричен ли сте в това? Добре ли го обмислихте? Много дълго го обмисляхме. Това не е мое решение еднолично. Винаги съм се вслушвал в гласовете на хората, на специалистите. И тяхното предложение беше такова. Ние сме много големи длъжници на българските деца. Много големи длъжници сме на родителите, които имат деца, които са ученици, както в детската градина, в яслите, в предучилищна, в училищна възраст, до където електронната среда на обучение изобщо не бих казал, грешка че е ефективна. Грешка ли беше това тогава, да ви попитам така? Защото някакси училищата и детските градини бяха посочени за огнища на COVID-19. Наистина ли беше така? Пак ви казвам, че аз съм слушал през цялото време гласът на професионалистите, експертите. И според тях това беше нужно и навременно решение и ние го взехме. А в нито един момент няма да се колебая да взема решение тогава, когато професионалистите съветват и държат то да се направи. А за следващите ученици, по-големите, кога? Ние обяснихме на брифинга, че ще изчакаме да мине една седмица, ще анализираме мерките, ще анализираме числата, такива каквито са, и чак тогава ще вземем решение как да постъпим с по-големите ученици. Има идеи да се редува присъствена форма с електронна среда, но това ще го решим малко по-късно. Още е много рано да говорим или да предвиждаме решенията. А извън класните дейности, обученията в езикови школи, спортни такива? Много е рано да говорим за това. За сега остават забраните за тях.
Ситуацията в болниците, дадохме ли достатъчно време да отдъхнат и лекарите, а и да има достатъчно и място и възможност за лекуване на пациентите? Аз ще запомня 2020 година с всичко това, което се случи в болниците, което ни доказа и ни показа силата на Хипократовата клетва и силата на клетвата на Флоренс Найтингейл. Дали лекарите са уморени, дали сестрите са уморени, със сигурност. Всички са уморени, но нито един от тях не се отказа. Вие го видяхте. Никой не се отказа. Включително и тези, които стояха месеци вътре, без да излизат, без да виждат семействата си, те не се отказаха. Да. Това са българските лекари и сестри. Но закъсняващи линейки, липсващи такива, или пациенти, които умират, докато чакат да бъдат приети. Забравихме ли го това? Минало ли е вече? В момента нямаме такива данни. Нямаше готова система в целия свят. Навсякъде това се случваше. Беше изключително голямо предизвикателство да преодолеем всичко това с ежеминутни решения и промени, за да можем да дадем на българските граждани това, което те заслужават. Това е нашата здравеопазна система. Тя е такава. Достатъчно финансирана ли е тази система? Очакват ли се фалити на болници? В какво състояние са? Системата на здравеопазване е много консервативна система. Тя е финансирана към настоящия момент достатъчно добре според експертите и според хората, които се занимават с бюджетирането в системата на здравеопазването. Дали това е ефективно? Дали това е рационално? Тогава, когато една система не е реформирана, ясно е, че тя може да бъде оптимизирана. Въпросът е обаче, дали сега, дали в състояние на криза е момента това да се случи? Категорично не. В момента системата не трябва да бъде променена, тя трябва да бъде насърчавана да извади най-добрия продукт от себе си, за да могат хората да получат навременна медицинска помощ. Това е най-важното сега. Тогава, професор Ангелов, съжалявате ли, че точно сега станахте министър на здравеопазването? Вижте, през целия си професионален път винаги за мен е било изключително голямо предизвикателство тогава, когато е най-трудно да скоча в огъня и да вземам решения, които да променят, ако щете, посоката на движението. Наколкото повече хора помогнат, толкова по-удовлетворен се чувствам. Това е удовлетворението, което ми носи позицията, която взема в момента. Тя е временна. Аз няма да спра да бъда лекар. Казвате временна, то още няколко месеца има до изборите. След това, как се виждате? Не съм мислил за след това. Аз обещах, че ще работя денонощно, за да се справя с COVID-кризата в България. Нямам време да погледна как стоят нещата отстрани, но няма да спра да работя в тази посока, за да изпълня моето обещание. Казано е, че който трупа знания, трупа и печал. Вие за тези месеци какво натрупахте повече? Натрупах повече опит и повече вяра в лекарите, сестрите, в близките си хора. Има ли нещо, което бихте направили по-добре? Винаги може по-добре. Когато правиш нещата, със сигурност отстрани изглеждат по-лесни или изглеждат неправилни. Само, че много трудно се вземат решения в състояние на криза. Това, което искам да кажа на хората е, че независимо дали нещата им харесват, дали независимо дали те ги оценяват като добри или като лоши, аз не държа да бъда обичан или да бъда харесван. Искам да бъда полезен на хората. И това е моето верую. Благодаря ви много за този разговор. Държа да кажа, че на нашата Facebook страница има хора, които ви благодарят в качеството ви на лекар и в качеството ви на министър. Благодаря ви. Така че се надяваме до година да бъде по-добра за всички нас. Сега обаче отиваме във Варна. Там втори ден от началото на вакцинацията срещу COVID-19 се случват. Само часове през вчерашния ден са се имунизирали близо 100 здравни работници на първа линия. Петя Иванова сега с подробностите. Добро утро!
Здравейте, намирам се в регионалната здравна инспекция в Варна. Тук през вчерашния ден се виеха дълги опашки от хора, които желаеха да се вакцинират. Това, както знаем, са основно медици и здравни работници, които работят на първа линия. Днес даже се очаква да бъде още по-натоварено, както виждате в момента, въпреки че кабинетът току-що отвори, има хора, които чакат за да се вакцинират. Сега ще разговаряме с един от тях, за да го попитам дали сте имали вие съмнение преди да се решите да дойдете тук в кабинета. Не, нямам съмнение. Разчитам на фирмата, на името на фирмата, така че нямам никакви съмнения. Риска, под който сме подложени всеки ден с контакт с толкова много пациенти, е прекалено голяма. Винаги се поставя риска и ползата. Какво бихте посъветвали хората, които все още се колебаят? Би ги посъветвала просто да си спечелят къщи свобода, просто да се вакцинират. Много ви благодаря. Сега ще разговаряме с доктор Елена Генева, която е заместник директор на регионалната здравна инспекция тук във Варна. Здравейте, госпожо Генева. Здравейте. Да ви попитам, вчера колко души се вакцинираха? Вчера минаха много медицински специалисти, неочаквано за нас, защото ние бяхме предвидели около 105-110 да преминат през вчерашния ден, но в края на деня финализирахме с една цифра от 200 медицински специалисти. Което означава, че най-вероятно ваксини няма да останат и все пак ще успеете ли да покриете всички тези, които бяха предвидени за да бъдат вакцинирани? Това, което вчера се изразходи, това са половината от ваксините, които получихме. За съжаление, получихме по-малко, отколкото бяха желаещите медицински специалисти, но се надяваме, че ще има надежда и за тях след нова година, когато ще бъдат заявени и ще дойдат останалите заявки от Европейския съюз. Макар да са минали само 24 часа, можем ли да говорим, че имало някакви странични ефекти, нежелани реакции от ваксината до този момент? Всички, които преминаха вчера през имунизационните кабинети, бяха призовани да останат пред самите кабинети, за да видим дали се чувстват добре, дали няма да има някакви странични ефекти след поставянето на ваксината, но вчерашния ден нямахме никакви такива случаи. До този момент също никой от медицинския персонал, вакцинираните от вчерашния ден, никой не ни се е обадил, никой не е заявил. А всеки, който има някакви съмнения, би могъл да направи това на сайта на агенцията, изпълнителната агенция по лекарствата, където има един публикуван един специален формуляр, в който всеки един пациент или лекар може да заяви и да опише страничен ефект от поставена ваксина. Реално тези странични ефекти в какъв период от време могат да се появят? Зависи от индивидуалността на организма. Някои могат да настъпят в момента, други да бъдат до 3 дни, има и по-късни ефекти, така че към този момент не може да се каже. И последно да ви попитам, тъй като ваксината е двудозова, всъщност втората доза, която ще бъде поставена на сега пациентите, които идват при вас, тя вече налична ли е или тепърво ще пристига с следващата пратка ваксини? Искам да уверя абсолютно всички, които се вакцинират в тази първа фаза и през тези дни във Варна и за цяла България, че втората апликация, дозата за втората апликация се съхранява в склада на Министерство на здравеопазването. Така че ще има ваксина осигурена за тези, които са имунизирани през тези дни. Много ви благодаря. Това, което знаем, е, че следващата партида ваксини ще бъде тук около средата на януари и надеждата е тогава да започне по-масовата имунизация на хората. Благодаря ти, Петя. Ще продължим да следим това. Поне разбираме до момента, че няма проблеми дори с страничните ефекти. Ако има такива, те са много малки. Вижте сега с какво продължаваме. В следващите минути ще говорим с един всеобщ любимец, но не е певец или актьор, а стана популярен със знание. Оказа се, че и така може да станеш известен в България. Добро утро, казвам на 18-кратния победител в последния печели Мартин Иванов. Добро утро! Добро утро на вас и на всички ваши зрители. Господин Иванов, сега въпроса, който си задават всички след като отпаднахте от предаването е: нарочно ли загубихте?
Не, няма нищо нарочно, абсолютна закономерност. Още повече телевизионните така предвиждания и постулати казват, че едно лице в подобен тип викторини, когато се задържи около месец, вече започва да се изтъква. И истината е, че така бяха конфигурирани въпросите, че само два можеше да ме спасят в предаването, бяха в моята компетенция, но бях изпредарен от колегите в случая и абсолютно логично се оттегли. Но искам да кажа на всички зрители, които тъжат за мен, че няма защо да е чак такава скръпта, аз изпълних своите цели. Всъщност, малко забавно е, че точно целта ми беше 18 победи, да изпредаря един доста предясъл рекорд. Постигнах я. Всичките рекорди са мои в състезанието. Не е някакво самохвалство. Всички видяха моите качества. И най-вече това, че състезанието бе с такъв регламент, който позволяваше аз да стана наистина рекордьор. Добре, но как се помни наистина толкова много? Тренира ли се паметта? Паметта се тренира, разбира се, през годините, защото постоянно научавате нови и нови факти. Ако сте достатъчно любознателен, примерно типа като мен, който аз обичам всеки ден да научавам поне по три нови неща, лека по лека започвате в един момент да давате заето, по проста причина, че човешкият мозък има някакъв обем. Истината обаче, че има и много видове памет. Когато аз съм разговарял в живота ми с психолози, те са ми казвали, че вероятно моята памет е комбинация от няколко вида различни. И тази комбинация позволява да бъда с такава добра памет, да си спомням дори за незначителни неща, случили се преди 37-38 години. Да, но много хора казват под стрес, когато съм притеснен, всичко забравям, нищо не мога да си спомня. Това как се случва тогава в една телевизионна игра, когато те гледат толкова много хора? Ами, аз смея да кажа, че в моя случай нямаше кой знае какъв стрес. По-скоро една рутина, тъй като аз съм повече от 20 години с опит в подобни телевизионни викторини. Личеше си стреса по-скоро в хората, които се явяват за първи път пред камера. Просто те са най-накрая са успели да се престрашат и да видят, че не е толкова опасно да бъдат видяни от роднини, от приятели и да прескочат, така да се каже, Рубикон, който стои пред тях. Вие сте професионален играч, можем да го кажем така. Да. А може ли това да е работа, да е професия? Да, може да е професия, обаче в други страни, не и в България. Ще дам пример. Ние на европейски кои шампионат с нашия български отбор се изправихме срещу европейските и световни шампиони от Великобритания. В техния състав личат двама победители от английската версия на Стани Богат. При това съм виждал техните въпроси. Аз можех да стана милионер в Великобритания с такива въпроси, свързани с любимата ми група Beatles и с английски футбол, който също ми е любим. Участва в техния състав професор от Оксфорд. И аз точно на метър от него седях. Тези хора, понеже вече са се доказали като състезатели, сега вече са консултанти в най-големите телевизионни викторини, които се излъчват по BBC. Това е естествено държавната телевизия в Великобритания, вашият аналог, но там средствата, които те получават като консултанти, са наистина сериозни. И те могат да живеят от това и да си позволят да пътуват по света. За съжаление, сега пандемията не позволи да се проведе и тази година в Краков, трябваше да е в Полша, световен кой шампионат, на който дори нашия отбор беше поканен да вземе участие. Но истината е, че ние като бедна страна не можем да си позволим пътя, камо ли нещо повече. В другите страни умът се цени. Това искам само да кажа. Тук в България подобни хора с подобни куизърски знания, по-широко профилни, не могат да се препитават както трябва. Да, но станаха популярни такива игри. Да не говорим, че и по заведения се организираха такива състезания. За това ви питах, може ли човек да се издържа от това в България? Много трудно, понеже организаторите не схващат същността на подобни надпревари, че действително да има някакво отблагодаряване за знанията. Отблагодаряването обаче напоследък се изразява в бутилка алкохол. Дори не се дават книги, както помните, беше традицията в най-дългогодишното наше познавателно предаване. Пирамидата е много, което беше ликвидирано скоропостижно от една бивша директорка на телевизията. Да, но сега има последния печели, тъй като ни остана много време. Ще ни кажете ли с каква награда си тръгнахте с последния печели?
Най-голямата ми награда са всички контакти и нови приятели, които получих. Аз в живота съм неконтактна личност, а сега се превърнах за отрицателно време в някаква суперзвезда, като искам да кажа, че ми пишат и популярни хора, което е най-приятното. Аз съм достигнал до един широк кръг хора. И тук финансовите измерения, които са абсолютно минимални, въобще не играят никакво значение за мен. Благодаря ви много, пожелавам ви успех и през новата 2021, дано знанието, което и вие прокламирате и може да кажем сте и лице на това знание, придобие много по-големи мащаби да заразите и други хора като вас, да показват такива познания не само в ефира на БНТ. Сега обаче, уважаеми зрители, с нещо съвсем злободневно, протест срещу повишаването на такса смет в Разград пред общината. Сега се прехвърляме там и Андрей Тючуков. Добро утро! Добро утро от Разград. Протест срещу повишаването на такса смет се състои тук. Хора от предимно от малките населени места от общината, заедно с кметове от малките населени места от Разград има тук. Те са до мен, те ще споделят техните притеснения. Да отбележим, че такса смет предстои да се разглежда, обсъжда и гласува. Такса смет за 2021 година в община Разград. Предстои това да се случи този следобед на заседание на Общинския съвет. Като мотивите на кмета са, че таксата не е повишавана от около 6 години. За сметка на това отчисленията, които общината плаща на РИОСВ, са се повишили 3 пъти. Сега тук са и кметове на малки населени места от общината. Те ще ни споделят притесненията си. Представете се и споделете какво ви притеснява от повишаването на такса смет. Добро утро на зрителите на БНТ 1. Кмета на село Топчи съм, община Разград. Мирена Симова си казвам. Днес, както от развихте, ще бъде сесията на Общинския съвет, на която ще бъде предложена докладна за повишаване, двойно увеличаване на данъците. Данъците са непосилни за нашите села. Хората живеят в много мизерни условия. Условията са много мизерни. Средствата, които ни отделя общината, са също много, много малко, за да поддържаме. Не може в момент на пандемия и в такъв труден за хората период, просто трябва да сме сигурни, че това не е нормално и трябва да бъдат редуцирани по някакъв начин данъците на това, разходите на общината, отколкото да вдигат данъка двойно. Вие откъде сте? Какви са вашите? Ние сме без той завишени. Ние просто сме завишени. Казвам се Серафим Стоилов. Кмета ни е тук. Значи за тия отпадъци, където е който в момента е предвидено, много е зле. Безработица, безизходица и просто няма как да смогнем за това. В един такъв сезон да се предоставят такива искания. Значи някои хора в София се борят по някакъв начин ние да оцеляваме, а в същия момент някои други хора искат да даваме някъде някакви пари. Той няма яснота по този въпрос. Значи, дайте да се разберем. Ще идват някакви пари някъде, ще влизат някакви пари някъде, а какво ще се прави с тези пари, пак няма някаква ясна програма. Това са много пари. Това сега може би ще ни каже кмета на Разград, господин Денчо Бояджиев. Господин Бояджиев, какви са основните мотиви за повишаването на такса смет? Доколкото знаем, тя не е била повишавана 6 години. За сметка на това отчисленията, които плаща общината в РИОСВ, са 3 пъти по-големи. Но хората са притеснени, че в тези условия, тези ограничения заради пандемията, нямат възможност да плащат таксата. Причините ли ги казах самичък? Това е продължение на не са 6 на 5 години. Не е права на актуализация на такса битови отпадъци. В пълния размер. В резултат на което са натрупали ни задължения, които няма как да бъдат платени без липсата на приход. Това са анализите, които се вършат на базата на събраните средства и разходваните средства. Тук, като гледам, има представители на 2 или 3 села. 3 населени места. Едното е Ясеновец, тук е кметицата на Топчии и кмета, които са кметове на ГЕРБ. Това мероприятие е за вашите зрители. Зрителите на
на националната телевизия, трябва да се знае, че това си е чисто политическо мероприятие. Благодаря ви. Ами, чухте мненията и на двете страни, и на протестиращите, и отговорът на кмета на Разград. Това от тук, колеги. Продължаваме да следим ситуацията към вас. Още в новините. Благодаря ти, Андрей. И така, да изпратим 2020 година с добро настроение, този път не на площада, а пред малкия екран. Вече отправихме тази покана към вас. Сега днес отново ще открехнем още малко от това, което сме ви приготвили от Българската национална телевизия за новогодишната нощ. Тук са Сен Павлов, арт-директор, главен хореограф и продуцент на ансамбъл Чинари. Добро утро. Добро утро. И Димитър Иванов, капитана, първия български вентролог. Нали така? Добро утро, да. Много често ви питат какво е това, нали? Вече не. Вече така ли? Да. Я ни кажете все пак. За тези, вентролог е човек, който може да говори без да движи устните си. И как се случва това? По този начин. Другият така присъстващ нашия разговор е, представете ни го. Е, бай Тъню, поздрави зрите. Добро утро на всички. Как сте? Бай Тъню. Добре. Няма празник без народна музика. Такава ни е традицията и тази година ще бъде така. Само че някак си по-различно ли ще я изпратим 2020-та, да посрещнем 2021-та? Ами за разлика от други години, в които ансамбъл Чинари е неизменна част от тържествата по площадите, в общините, също и в столицата, всичко се пренесе на малкия екран. Така че сме концентрирали нашите изненади на 31-ви, в 22:15 стартира тази част от новогодишната програма. Ансамбъл Чинари подготви една специална част за новогодишната програма, която досега не е показвала в такъв вариант. Най-доброто от ансамбъл Чинари в един кратък микс, който направихме с танци и с стъпене. Как може и как се постига това да накараш хората да са усмихнати, да танцуват пред малкия екран, включително с вас, в година, в която всички казваме, беше странна, да не кажа тежко? Ами едно от нещата, с които пострадахме ние, танцовите артисти, беше тази социализация. Танцуването на хорото става посредством захващане. Ръка за ръка, рамо за рамо. Беше много трудно и в момента е изключително трудно, но в крайна сметка преодоляваме ги нещата с общи усилия. Надяваме се следващата 21-а година да бъде много успешна за всички артисти в България, които изключително много, както казах, пострадаха от пандемията. Но пък Българската национална телевизия дава един шанс на нас и не само на нас да представим част от изкуството, което съграждаме и съхраняваме по време на пандемията. Още малко ще поговорим за това, но сега как Бай Тъню ще присъства в програмата на 31-ви? Ами Бай Тъню присъства по така. Искаше да направи своето новогодишно обръщение към нацията. И грабнахме възможността заедно с него. Също така се хареса ли ти програмата? Да, беше страшен купон! Беше гост, мисля, беше доста така активен участник. Но ще го запазим като тайна за зрителите да гледат на 31-ви, да видят как новогодишното обращение на Бай Тъню. И не само, в смисъл имаше много, много интересни неща. Промени ли се хумора и по-различно ли сега и вашето усещане, като говорите на хората и нещата, които ги карат да се усмихнат? Хумора винаги не се е променил. В смисъл, хумора винаги го има. Сега на моменти черния хумор е малко по-актуален. На моменти не. Хумора си е същия. Ние се променяме и почваме да казваме това е така, това е обидно, това не е обидно. Хумора винаги си е хумор. Той е чист хумор. Нали, произведен е за да разсмива хората, не за да обижат. Това, което се промени обаче, и вие сам го казахте, е малко или повече дистанцията. Та сега да не се събираме много хора в студиото. Ще включим още обаче един човек в нашия разговор. И това е изпълнителя 100 кила, който обаче ще е на нашата вайбър линия. Добро утро! Говорим се и за това как изпращаме 2020 година и как ще посрещнем 2021. Та различно ли е усещането и, как да кажа, отговорността да накараш хората с усмивка да посрещнат нова година пред малкия екран? Първо искам да кажа добро утро на всички зрители и една огромна благодарност към канал 1, които за първи път в живота ми дават възможността да бъда в новогодишната нощ с българския народ чрез ефира. Това за мен е наистина нещо много готино и важно, защото тази година е първата, в която аз няма да мога да бъда с моите фенове и почитатели на някое готино място, където посрещаме новата година.
както е било преди години. Та тази година имам уникалната възможност да вляза в домовете на хората чрез телевизионния екран и ефир, нали? Което за мен е супер вълнуващо. А в момента гледам така, приятелите в студиото, искам да им пратя поздрави, защото тая кукла е невероятен пакостник, изяди всичкия кетеринг, написе, дори стигна в вербален конфликт с Евгений Минчев. Гледайте на годишната програма, страхотна е. Страхотна е. Ето, видяхте ли сега, вие не искахте да ни издадете някакви неща, но 100 кила ни каза колко пакости е направил Бай Тъню. Но нека да ви попитам и вас като изпълнител, който предполагам наистина немалко трудности имаше през тази година. Казахте, че и по-малко срещи с вашите фенове. Сега от новогодишната баница, какво искате да ви се падне? Здравето. Определено здравето. Определено здравето. Вижте, аз наистина годината е много тежка за всички и си давах преценка, че всъщност поне аз съм от този тип хора, които вярвам, че Господ ме обича и всичко това, което се случва за хубаво. Така че предполагам, че всичко ще си влезе в нормалния начин, нали, на живот и просто ще премине. Пожелавам всички да бъдат силни и да си останат с нервичките, да се спокойни, защото сме на път да изпратиме 2020 година. Да. Така че всичко бъде наред. Да се надяваме, че всичко ще бъде наред. Господин Павлов, наистина ние сме виждали ансамбъл Чинари на пълни площади и там наистина може да се види цялата красота и на народната музика, на народния танц в пълния му блясък. Това как може да се предаде на малкия екран? Възможно ли? Плюсовете на малкия екран са огромни. Първо, гледните точки, камерите, много камери, които снимат. Второто, което е осветлението, уюта, който създава студиото. Това, че винаги може да се оттренира нещо, т.е. да се повтори, ако не се получи чак толкова добре. И не на последно място, магията, монтажа. Монтажа, който може да се направи. Хората са свикнали в последните години да гледат доста динамични неща. И според мен това е плюса. Да покажем част от нашата продукция на малкия екран. Тя е заснета по един невероятен начин, по който няма как да се види на площада. Да, да кажем все пак, че при целият този процес бяха спазени мерките за безопасност, както на екипа, така и на всички присъстващи, защото наистина голяма палитра от изпълнители и артисти на сцената на БНТ. Беше следва режима. Не бяхме застъпвани, почти не се срещнахме с някои от колегите, с които сме работили в годините. За жалост, с някой само си махнахме през маските и даже не се доближавахме. Всичко беше спазено. Ансамбъл Чинари нямаше как да не танцува за ловени колан за колан, но това са хора, които работят от години заедно на едно работно място и спазвайки всички мерки, ние нямаше как да не бъдем заедно. Господин Иванов, коя е думата на 2020 година или онази, която искате да бъдете, да бъде на 2021? Театър. Театър, пълни зали, без рестрикции. В смисъл, артистите наистина пострадаха много. Те всички, коли не пострада, но на свободните артисти, наистина изпълнители просто много тежко го поеха. Понеже аз имам и много приятели, много познати, които с това се занимават, вече мислят за преквалификация дори талантливи хора, но... Но не и вие, нали? Ами за сега успяваме. Давате си подкрепа взаимно. Естествено. Надяваме се наистина една по-добра година и се надяваме на един истински хумор тогава, когато вече всичко отмине, да можем да се хванем ръка за ръка, да изиграме едно хоро или пък да се порадваме на хубавите неща от живота. Благодаря ви много. Хубаво посрещане на нова година ви пожелавам и се възползвам от начина, по който приключи нашия разговор, говорейки за артистите и за това, което се случи през тази година, за още една равносметка, защото наистина пандемията от COVID-19 и тази, която карантина, която продължава, изпитание за световната киноиндустрия. Та българската киноиндустрия успя все пак да се възнови, дори и привлече чужди филмови проекти, които да бъдат реализирани у нас. Това се случи благодарение на изключителния професионализъм и адаптивност на българските екипи. Ето още. През 2020-та, въпреки пандемията и продължителната карантина, в България са заснети 5 български и 11 чуждестранни продукции, 6 от които реализирани в едно от най-големите студия у нас. Световната киноиндустрия все още търси начини да прави филми безопасно и бавно се възстановява от първоначалния срив. Беше ужасяващо. От март до юни нямахме никаква работа.
Замразени бяха всички продукции. Спряха снимките, спря и постпродукцията. Последствията за киноиндустрията в света ще ги виждаме години напред. Беше много тежко. Индустрията почти се срина. Българските филмови студия решават, че въпреки продължителността й, ще рискуват и ще бъдат подготвени, когато карантината свърши, веднага да започнат работа при новите условия. Работихме с Министерство на здравеопазването, Министерство на вътрешните работи, Националния филмов център и специално с директора Жана Карайванова. Благодарение на бързата им реакция и подкрепа, ние изработихме нов протокол за работа при новите условия. Аз мисля, че продължаваме да се учим да работим в условия на пандемия. Филмовият бизнес се учи непрекъснато как да работи и да се адаптира. Ние в киноиндустрията сме като опитни зайчета. Филмовият бизнес е експеримент, който всички останали наблюдават. Ако ние можем да работим в условия на пандемия, то и другите индустрии ще могат, като се учат от нас. В последните 15 години българските киноекипи работят с най-известните имена в световния филмов бизнес. С изключителна дисциплина и отговорност, те успяват за кратко време да се адаптират в новите условия и да реализират продукции, които Холивуд затваря заради пандемията. Едно от най-големите признания за техния професионализъм е специалното събитие, което артистичният директор на филмовия фестивал в Кан Тиери Френо прави за премиерата на Рамбо Последна кръв, изцяло реализиран в България през 2019 година. Българските екипи са невероятни. Фактът, че успяхме да реализираме всички тези продукции тук в България, когато светът беше затворен, е доказателство за професионализма на тези хора. Всеки един от тях допринесе лично това да се случи. Нашата работа е екипна. Всички трябва да имат представа и отговорност, когато правят филм. Всеки един, от човека, който прави осветлението, до този, който пише сценария. Те всички заедно работят и правят така филма да се случи. От няколко години български филми получават наградата на името на Дани Лърнър, която се дава на продуцента и режисьора за следващия им съвместен проект. Сред носителите са Милко Лазаров, Мартичка Божилова, Кристина Грозева и Петър Вълчанов. Наградата идва като продължение на традицията, поставена от вече покойния продуцент Дани Лърнър, който поставя началото на устойчиво сътрудничество между българските кинопрофесионалисти и техните колеги по цял свят. Работим с много български режисьори и помагаме на българските продуценти по много начини. С техника, костюми, ноу-хау и мисля, че това наистина е много добра съвместна работа и бихме искали да продължим. В края на годината на първо четене бяха приети и промените в закона за филмовата индустрия у нас, в които се предвиждат 25 милиона лева за подпомагане на българското кино и възстановяване до 25% от разходите на филми, осъществени изцяло с частни средства. България е една от последните държави, която ще приеме подобни мерки за филмовите продукции без държавно финансиране. Когато филмова компания дойде за първи път в България, е удивена от професионализма на екипа, който имаме. Голямото изпитание е да ги доведем тук, защото преди да видят екипа, с който ще работят, трябва да ги убедим да инвестират в България. За тях това е само таблица с приходи и разходи и въпросът е дали могат да си върнат частица от вложената сума. Така че преди да наемем екипа от професионалисти, който да ги впечатли, ние трябва да ги убедим, че България е добро място за работа. Това винаги е било голямо предизвикателство, защото първият им въпрос е: имате ли стимули за инвеститорите? И ако отговориш не, разговорът спира до тук. По-добре късно, отколкото никога, защото това ще ни постави на едно равнище с останалите страни. Вярно е, че България е една от последните държави, която ще приеме тези мерки. С тези стимули няма да станем по-конкурентни, но няма и да изоставаме от тях. Благодаря на всички, които подкрепят промените в закона. Без тях ние щяхме да затворим филмовия бизнес с или без пандемията. Въпреки пандемията и продължителното затваряне през 2020, инвестициите в България от чуждите кинопродукции са над 36 милиона лева. Благодаря ви, че днес започнахме деня си заедно. До утре, точно в 7.